Добре, сега ще разкажа история, която ако случайно се припознаеме в някой, не си мислите, че е случайно. Сега ще ви разкажа една жестока история на двама влюбени, които наистина те живеят в Австралия. Изключителна двойка. Много се отличават от всички други романтични двойки, които съм срещал до сега в живота си. И наистина съм много впечатлен от тая прекрасна любов. Става въпрос за 43-годишният естонски адвокат, който се е преместил да живее при голямата си любов 104-годишната доведе. Не, 104, 103, към край. 103, май, сега скоро на края на февруари. Добре, 103, 104 има ли значение? Как? Така, каква е тя? Баба! Тя е баба и му е доведена баба на всичкото как отгоре. Доведена? Ми е така, тя е в... Сега, историята започва още в далечната 96-та година, когато той заминава за Австралия да учи английски при своя дядо. Да. Кръвен дядо. И какво се случва? Те там разбира, че той, нали, има си приятелка. Ето тази прекрасна, по-настоящем била 80 няколко години. И след което обаче дядото, негови дядо се споменава и той започва да се грижи за нея. Обаче, добре, не, умира. Айде, passed away. И какво се случва? Той започва да се грижи за нея, обаче трябва да се върне в Естония. Връща се в Естония, но не може. Той къва му само в любовта на живота му. И няколко пъти се връща лятото и вече решава, че 2012 година ще се отива в Австралия и ще се заживява с тази изгаряща любов. Струми се, че се подиграваш. Малко. Защото човека каза, не, не си мислете, че защото през 2016 ми отказаха постоянна виза. Аз я обичам. Не е заради виза, нали? Ема, Даре, това подължава... Гала, не заради мястото ми в предаване. Какво? Не, интересното е, че той казва, че тази жена го обсипва с внимание и е правила... Малко време. Слушай. Физически неща прави с него, които никой друг до сега не е бил правил. Това са наистина негови. Виж, ти кажа, че е била на 80 няколко, сега е на 100 и няколко. 104 ще направи края на месец. Да. Еми, в края на краищата... Искаш да е жива и здрава на 84, да го е впленила. Че дълга връзка иска да кажа. Не мога да разбера, ако този човек е искал само жителство, той вече го е получил. Да, защото е дълга връзка. Не, няма го да го получи. Той не иска да се жени за него. Отказват му. Не вярват. Те му дават само временна виза, разбираш ли? А чакай сега, той ще получи постоянна, ако продължи да живее с нея. Така ли аз? Ако се оженят. В случая няма. Той сега я гледа. Просто защото тя от 2 години е в старчески дом. Значи това абсолютно доказва, че той е влюбен в нея. Прави е. Прави е подед. Кое доказва, че е влюбен? Човек иска визи да живее по-хубаво. Защо, бе, като иска виза, ще се хване някой на 60, не на 106. Ами като не му връзва с 60 годишни. Ама защо пък мога да дадете една виза, в крайна сметка се грижи за жената. Той па си е заработил, като гледам. Да. Аз крайна сметка. Ама не, аз не разбирам, аз виждам противоречие в това. Да. Ти каза, че той не иска да се ожени. Значи той няма да се ожени за тази жена и не му е целта визата. Не му е целта визата. Може пък, да му е едва ли някакви физически неща. Има, аз не ти вярвам за тези работи, които ще намеря статията да видиш. Според мен физическата близост е уникална, казва, може би, че е прегръща. Усещал. Плюс това, тя, Криси, и забележи, тя му е доведена. Го целува. Хора, не забравяйте, тя му е доведена баба. Няма кръвосмешение. Няма. В смисъл, тя е доведена баба. Аз не съм много пошлявате всичко. Наистина сте ужасни. Ако той иска виза, да, нали ще се ожени. Ти кажеш, че той не иска да се ожени за нея. Въпреки това е гледа повече от 20 години. Ама какво да каже пред службите, бе, че иска да се ожени за нея ли? Глупости. Ема не се ожени, както виждаш. Това е идеята. Ако приемем, че е комерциално, не е любов, това е идеята на цялото нещо. Защо го правим? Аз предполагам, че той просто иска да стане австралийски гражданин и да придобие примерно имотите на бабата, като даде фира. Като не се жени за нея, като бърза имотите, обаче, преди сте се скарали тук. Като не се жени за нея, това ще му е целта. Много си красива тация доса. Стана 104 години. Преди вие тотално да сте се скарали, понеже стана дума за имоти, исках да ви разкажа за нещо, на което попаднах наскоро. Оказва се, че бяха наречени самотните жени, обаче аз по-скоро бих казала жени, които не са във връзка, защото самотни ми звучи прекалено драматично. Имат повече лични имоти от мъжете, обаче те не са вследствие на споразумение след развод. Ага. По някакъв начин жените в годините явно така сме се събудили, дали е следствие на феминизъм. Събудили сме и накупили имоти. Осъзнали сме, че имаме нужда от стабилност. В щатите, тук съм си записала, през 2000-та година 64% от жените са имали собствени домове, в момента процентът е малко по-малък, 58%.
А в крайна сметка, според мен, обаче, нещата почват да се изравняват и по-рано и Крис спомена, че идеята е за равноправенство между половете и според мен всъщност тази статистика показва нещо такова. Според мен е много логично това, което се случва. Аз не съм изненадан, защото на мен ми се струва, че особено през последните години жените рязко загубиха вяра. Жени на 30-30 плюс, че ще си намерят читав мъж, ще създадат семейство. Затова те гледат да се подсигурят. Както сега има бум на замразените яйцеклетки или на инвитро процедурата на сами жени. Скоро се виждах с приятелки, които наистина го обмислят абсолютно сериозно на 30 и малко години, че е много по-вероятно да си родят дете по този начин, отколкото да срещнат голямата любов. И по същия начин те искат да си осигурят и дом за бъдеще. Мисля, точно като Жоро. Който да си гледа дете. Жената иска да има някаква сигурност, някакво спокойствие. Обикновено през годините го е търсила в мъжа до нея, като не го намира. Тя е в някаква активна възраст, в която може да работи, може да изкарва пари, може да изтегли кредит, за да си купи жилище, мислейки за бъдещето, или пък има достатъчно пари, за да го направи. Според мен това е това. Но това показва, че и жените са доста добре финансово, защото предполагам, че не става дума за все пак по-възрастни жени. Става дума за жени в активна възраст. Да. Защото за да си позволиш да си купи жилище на така една по-рана възраст, означава, че ти се реализираш в професия, в живота, твърде успешно. Там системата би трябвало да работи. Банковите им системи би трябвало да отпускат много по-така по кредити, които може да си ги позволи. Юка, ти с кое не си съгласен? Не. Интересно е, че жените имат повече от мъжете тук в тая новина, което означава, че ако щеш, това е някакъв по-различен вече стил на мислене. Ами мъжете може би не мислят толкова за такова подсигуряване, така както мислят жените. То е някъде в гените им, че ще, независимо, че е сама, но за бъдещето, за детето, за нея, за докато мъжете... Добре, че това става въпрос за щатите, а пък знаете, че в Западна Европа, а тая част да е наречен, или в Европа, Западна Европа по-скоро, младите хора не бързат да си купуват жилище и всичките по-скоро живеят на поднаем, което за тях е по-рентабилно. Да. Но сега,